Здравейте, аз съм Нелия и днес искам да ви покажа поне моите кремове. Те не са много, но все пак са нещо. Така, ще започнем от това. Това е то всъщност е гланс. Гланс за подути устни, за разкървавени устни сцено. Там. С вкусна ягода. Това тук е пак гланс, обаче розов и блестим. Има много такива. Както например този, това е само розов. Тук имам още един, само червен. Това е много светло розово, вече червило. Следващото това е моята очна линия, розова очна линия. Следващото нещо, което искам да ви покажа е моите сенки. Ето ги. Значи това са лилаво, синьо, както виждате. Черното ми обаче свършим. Така, тук имам бяло и синьо. Само че синьото малко се струши. Така. Следващото е това е розови сенки. Това тук е розово кафяво, но така да се каже тъмно кафяво. Или по-скоро като бананево такова, с кафяво. Сега ще ви покажа, вие ще си го прецените какъв цвят е. Сега ще ви покажа, искам да го отворя. Така. Ето това е кафяво и тук горното, не знам какъв цвят е ви да кажа, защото не знам. Така. Следващото са само кафеви цветове. Защото по принцип си слагам доста кафе, защото с кафе повече ми стои. Така, това е още на червило, което блести. То е всъщност само блестящо, никакъв цвят не е дала, сега ще ви кажа. Виждате ли, ако виждате на моите устни, че само блести, има невероятен вкус. Не, че съм го опитвала, но като го сложа имам вкусно хубаво. Да. Значи, това е синьо. Това са сини сенки. Както виждате, туркоазено и така нататък. Тъмно синьо, зелено синьо. Това е спиралата ми. Колосал, не знам, не съм брала в английски. Да. Тук имам също една спирала. Така. Сега следвам също червило, той е червенко. Аз не обичам да съм много червено, защото майка ми и баща ми викат, че изглеждам като циганка така. Това е кафявото ми червило. Кафявия ми гланс.
Това е спиралата ми, най-новата. Много хубаво. Не си мислете, че като изглежда, като не са нарисувани шарките на леопард, че не е леопардвана, не е само черна е. Това е моливът ми за очи. А марката му е Леопард Кауяо. Вау. Да. Следващото е ето това. Беше на ключодържател всъщност, но аз го взех. Чекилото. Това е розов молив. В принцип го използвам за очи, защото и за уста става много и за очи също. И да, тук имаме начетка, всеки. А тук вече са щипки. И разбира се и ласици. Както виждате. Така, да, това бяха моите гримове. Надявам се, че ви е било интересно да гледате да видите моите гримове, ако ви е било интересно. Надявам се, ако ви е харесало, моля да натиснете отдолу, където пише лайк, така да се каже лайк. Ако искате да направя някакво видео, просто долу под видеото можете да напишете за коментар видеото, което искате да направя. И да, надявам се, че ви е харесало. Ако ви е харесало, моля да следете. Чао!